оставката на властта и за оставката на Бойко Борисов. Какво се случи преди около час, може би някъде долу пред Министерството на регионалното развитие? Справедлив гняв на българския народ, на който му е омръзнало да бъде мачкан, тормозен, оставен без въздух и без вода. Трябва да не разбере Бойко Борисов и да се тръгне. Да се тръгне по мирен начин. Крайно време е да се отиде от властта. Нямаме здравеопазване, нямаме икономика, ниски заплати, ниски пенсии, на последно място по всичко в Европа. Крайно време е да се тръгне, да се отиде и се ходи. Ти организатор на този протест? Не, не съм организатор на този протест. Аз съм от Национален синдикат защита и нашият синдикат подкрепя този справедлив протест, както подкрепихме и перничани в събота тук на същото място. Така че подкрепяме всеки, който е за това да си ходи Бойко Борисов и нещо хубаво да стане в нашата родина най-накрая. Защото за 10 години тук стават само лоши неща и се връщаме към тоталитаризъм. Аз не желая децата ми да живеят в такъв свят. Не желая. Да ви попитам вие да се представите първо. Ще се представя Томир Василев от Изправи се БГ. Ние подкрепяме по същия начин протеста, защото той е справедлив, защото исканията на хората са справедливи, както подкрепихме и протеста на перничани. Не може в 21 век да са докарани хора до състояние с месеци да нямат вода, да се крият тия неща по селата в Перник, респективно в града. Вие виждате каква е. Какви са ви исканията? Исканията са ни оставка и носене на отговорност, т.е. съд за отговорните за това, което се случва в цяла България. Не само в Перник, не само тук. Не може, просто това е уникален геноцид в един град и нямам думи. Просто аз съм там постоянно в Перник, правим едни акции вода за Перник, даряваме вода и виждам хората как живеят това, да не можеш да се умиеш, да не можеш да посрещнеш елементарни хигиенни нужди, да не знам какво да ви кажа. Все пак има хора от цяла България, които протестират. Аз не видях човек от Перник или този просто не попаднах на такъв. Има хора от Перник, има тук, ако се разходите. И от други части на България. И от други части на България. Най-нормалното е да протестират, значи докарани сме всички до ръба по един или друг начин. Вие знаете, в сряда има протести на малки и среден бизнес. Не може, няма отрасъл в държавата, в който да няма проблем. Ние протестираме срещу всичко това и е време тия хора наистина да се вразумат и да се отидат, но и да понесат отговорност. Благодаря.